Райс има честа да си партнира от години с японската фирма Такисава. Като официален дистрибутор за България представяме един от моделите мултитаскинг стругове на Такисава. TMX 4000 ST е стругов резови център с билдин шпиндел двигатели, ляв и десен, с наклоняема B-ос от минус 120 до плюс 120 градуса, на която е монтиран трети шпиндел с мощност 22 кВт и 12 000 оборота. Той се използва както за фрезови, така и за стругови операции. Освен шпинделът на B-оста, има и една допълнителна револверна глава, намираща се под левия шпиндел само за струговане. Револверната глава и шпинделът на B-оста могат да работят на ляв и десен шпиндел по решение на настройчика. Това позволява един детайл да се обработва от едната страна на левия шпиндел, а от другата на десния, което спестява време за обработка и грешки от базиране. Друг сценарий на работа. Все пак тази машина има междуцентрово разстояние 1500 мм и може да се стругова балансирано. От двете страни на детайла да има два стругови инструмента, които да се движат по цялата му дължина и да се намали времето за обработка. На тази револверна глава може да се монтира отпред люнет с диаметрален диапазон от 50 мм до 200 мм. Това позволява подпиране на дълъг детайл и обработка на челото му с шпиндела на B-ос. TMX серията има допълнителна функция за фрезоване на зъбни колела, както с прави, така и с наклонени зъби, вътрешни и външни, благодарение на функцията Gear Skiving. Машината има вграден софтуер и клиентът единствено трябва да зададе какъв вид зъби ще прави, а машината сама ще изчисли всички параметри, без да е необходим допълнителен външен софтуер. С тази функция може да се постигне класна точност IT6. Разбира се, много зависи и от инструмента. Освен стандартен магазин от максимум 72 инструмента с капто или HSK държачи, има възможност за допълнителни 3 инструмента с дължина до 500 мм за дълбоко пробиване. TMX 4000 има възможност за множество автоматизации. Една от тях е добавяне на прътоподаващо устройство с максимален диаметър на пръта 80 мм. Има два типа хващачи на детайли – Part Sketcher, които могат да вземат готовия детайл от десния шпиндел. Паралелно с това, машината може да има и друг вид автоматично зареждане, чрез Gantry Loader или индустриален робот. Не на последно място, машината е с 5-осна симултантна функционалност и това, че има 1500 мм междуцентрово разстояние и 500 мм обработваем диаметър плюс Gear Skiving дава възможност да се произвеждат сложни по форма детайли или и така наречените freeform, като и те да бъдат едрогабаритни детайли. В помощ на клиента има още софтуер Collision Avoidance. Машината познава геометрията си и следи за операторски грешки или грешки в програмата, а също предотвратява удари. Машината е снабдена и с софтуер за диалогово програмиране, където операторът може да изготви бързо и удобно програма за даден детайл. Допълнително разполага и с Tool File Management система за следене живота на инструмента.